Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. През есента най-апетитното събитие е варенето на лютеница. Всички знаем вкусът на лютеницата още от детството ни. Има много и разнообразни рецепти за приготвянето й. В моето семейство традиционно приготвяме лютеница по рецептата, която ще ви споделя в това видео. За приготвянето на една доза е необходим червен пипер, количество 10 кг. Има хора, които харесват вкусът и ароматът на зелената капия в комбинация с червената капия, също така и да прибавят люти чушлета в лютеницата, но аз харесвам да приготвям лютеницата само с червен пипер. Червено домати 5 кг. Винаги използвам сорт домати от продълговатите, защото са с по-малко сок, по-сухи са, иначе трябва много време да се вари лютеницата и се променя вкусът й. Количеството пътладжан е 2,5 кг. Когато избирам пътладжана, предварително го проверявам дали семките са много твърди. Гледам да е по-млад, за да не образува твърди семки. Почистваме пипера от дръжките, колкото можем изчистваме семките с потупване. Запалвам огън и слагам теникията за печене. Нареждам почистения пипер, за да се изпече. Периодично обръщаме пиперките да се изпекат равномерно от всяка страна. Изпичам и пътладжана, като внимавам да не пригарям зеленчуците. Ароматът на печените зеленчуци на огън с дърва е просто незаменим. Изпечените зеленчуци ги слагам в тенджера и затварям с капак да се задушат и така по-лесно се белят изпечените кожички. Приготвям си доматите за мелене, като ги разрязвам на 4, за да може по-лесно да се мелят с машинката за мелене на домати. При меленето на доматите едновременно се махат семето и кожичките на доматите. Смелените домати изсипвам в голяма дълбока тенджера. Почиствам печените пиперки. Като едновременно гледам да махам семките им, защото те са много твърди и неприятни за ядене.
нарушават удоволствието от хапването на лютеницата. Почиствам и изпечените пътладжани. Започвам да меля изпечените и почистени зеленчуци в машинката за месо. Всички смлени зеленчуци изсипвам в тенджерта за варене на огън. Наливам половин литър олио, слагам черен пипер около една супена лъжица, прибавям една чайна чаша захар. Добре разбърквам да се разтворят подправките. При завиране на сместа започвам да бъркам периодично лютеницата, за да не залепва на дъното. Бърка се, докато се сгъсти. Лопатката, с която бъркаме, започва да оставя дълбока следа, виждайки се дъното на тенджерата. Това е знак, че лютеницата вече е готова.
След като сваля лютеницата от огъня, я осолявам. Прибавям 4 супени лъжици сол. Насипваме в малки бурканчета. Количеството е за една порция. Внимавам да премахна въздушните мехурчета, които се получават по стената на бурканчето. Приготвям си казана за стерилизация, като на дъното слагам памучна кърпа и върху нея нареждам бурканчетата. Наливам вода, докато капачките на бурканчетата се покрият с вода и слагам на огъня да врат. След завиране на водата я оставям да се варят около 15 минути. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!